Bogumil? Cum pune, bine, pot să pune, vedea că simți că este în atenție și pe stat semniță, vă trebuie să respectăm în te. Szeretném megkérdezni, hát, hogy a Ferencváros edzését mit vár a találkozótól holnap? Така, запознах се с отбора на Ференцварош, с техните силни и слаби страни. Наблюдавахме няколко пъти през седмицата така видео. Очакваме един доста тежък двубой утре. Надявам се в крайна сметка от този първи двубой да излезаме така с един позитивен резултат, но да имаме добра основа за втория мач, който предстои след една седмица. Természetesen ismerkedtünk a Ferencváros játékával, videóztunk az elmúlt napokban. Én nagyon nehéz párharcot várok, de remélem, hogy jó eredménnyel fogunk kikerülni belőle az egy hét múlva, vagy a visszavágóra. Veszko. Otnou към Пламен Илиев, предстои ти евентуално да направиш бит, като треньора реши да пазиш. Предполагам, че повечето мачове не отговорят за този момент, за който ми си ги гледал. Кое ти направи най-силното впечатление от страни? Megint a Pláman Ilijevhez. Na most játszani fogsz a csapatban, sokat figyelheted a csapatot kívülről. Mit vársz most úgy, hogy már belül vagy? De hát, akkor az elmúlt csak, hogy a fotósnyi adóból is tebe a debiut za men, като играш много добър за това евротурнирите, но не дебют като цяло в евротурнирите. Все пак съм играл вече няколко пъти. Наблюдавал съм през годините двубоите на Лудогорец, както имало много силни двубои, така и много по-слаби, което е нормално. Да се надявам утре, че ще играем един силен двубой. Пламен Илиев, с какво най-много могат да ви застрашат играчите на Пламен Илиев, преди статични положения, ударен да беше това, което сте разучавали, което те притеснява най-много като на това? A játékoshoz, mivel tudnak a legjobban megijeszteni benneteket a Ferencváros játékosai, itt érekre gondolok, hogy szabadrugás, milyen lövések, mitől féltek a legjobban? Ами в това, което сме наблюдавали през тази седмица, така те използват и статичните положения като тяхна силна страна. Определено имат футболисти, които така обичат да стрелят от дистанция. Какви притеснения имам? Няма притеснение, защото това се среща във всеки един двубой, всеки един противник. Трябва да се справиш с различни видове ситуации. Такива ще има и утре. Надявам се да бъдат по-малко.